Ето тук продължаваме да слизаме надолу в височината на косене. Виждате, това е на 1, това е на 2. Специално на моята косачка Штил. Ако се интересувате от модела 44 BTX RM в началото. Така, номер 2, номер 1. Какво виждаме? Виждаме, че всъщност разполагаме с една загниваща, болна трева, която иска да бъде аерирана и да бъде правилно поддържана. Виждате насам какво имаме. Една наистина хубава, поне на външен вид трева. А тук имаме една компрометирана в основите ливада. Това лято беше изключително топло и заради това, че имах доста ангажименти в личен и професионален план, не можах да отделя достатъчно време на градината ми, но нещата ще започнат да изглеждат съвсем по различен начин в следващите седмица, може би 10 дни. Виждате отблизко колко загнила, колко мъртва трева имаме в основата на нашата градина. Ето тук на номер 2 пак показвам номер 1 на косачката. Виждаме тук как изглежда. Доста по-добре. Колкото по-надолу слизаме, толкова повече се уверяваме, че имаме проблем, с който трябва да бъде всъщност отстранен.